Здравейте! Аз съм Кристина Димитрова. Както добре знаете, вашия психолог. Темата, която бях подготвила за днешното ни видео, беше съвсем различна от това, за което ще говорим днес. И то всъщност е провокирано от една ситуация, която се разви точно преди 2 седмици. И аз силно вярвам, че това, което е писано да те намери, ще те намери, колкото и да се опитваш да бягаш от него. Защо го казвам? Знаете, че аз съм психолог и психотерапевт и знаете, че аз работя с хора в различни направления. Но едно е хората да ти се обаждат и да идват при теб на консултации, а съвсем различно е да се озовеш в една такава ситуация, където живия живот ще ти покаже наистина ли си добър професионалист или просто си го въобразяваш. Горда съм с това, което ще ви разкажа, защото беше една ситуация, в която дори аз самата не знаех как ще реагирам и не знаех какво ще ми се случи и не знаех дали ще успея да помогна. Вече след като приключи тази ситуация, аз разбрах, че може би моята реакция е била най-правилната за тогавашния момент. Ще ви дам малко предистория. Случвало ли ви се да си мислите за самоубийство? Да си мислите да сложите край на живота си или да си кажете, този живот няма никакъв смисъл, за какво да го живея, нищо хубаво не ми се случва, не съм щастлив, трябва да го приключа. По статистиката, която аз четох, защото след това ми стана много интересно, беше, че 2 човека на всеки Божи ден в България се самоубиват по един или друг начин, което е много плашеща статистика. Обаче знаете ли какво? По новините хората дават батални сцени, дават войни, дават пожари, но никой не дава всъщност колко много хора се самоубиват заради нещастие, заради психични проблеми, заради проблеми в семействата, заради несбъднати мечти или каквото там щеш. За всеки е различно. Може би всеки човек в един или друг момент в живота си е изпадал в криза и в някаква дупка, където да си каже, наистина не ми се живее. Но стъпката между наистина не ми се живее и наистина не ми се живее, ще направя нещо, за да прекратя този живот, е много малка. И зависи от много малко фактори. Сега ще ви разкажа какво ми се случи. След работа се прибирам вечерта и по едно време гледам на моята улица паркирани полиция, пожарна, гражданска сигурност или защита, не знам точно как се води, и съответно всички тези автомобили с едни буркани са отцепили района пред вкъщи. Спирам аз до патрулката и я питам, може ли да продължа да все пак живея тук? Не може. Вследствие на новините, защото всички сме травмирани, автоматично почвам да си мисля дали няма някакъв пожар, дали нещо не гори в сградата, кучето ми е там. Сега ще се опитам да го разкажа по-ведро и по-весело, защото това са нещата от живота и трябва да ги поднесем по реалния им начин, но и да има някаква доза усмивка. И човека от полицията ми казва, не, няма пожар. И аз го питам, добре, а тогава защо не мога да си вляза на паркинга и да си паркирам колата? И той ми каза, защото има проблем. И аз за втори път му казвам, но аз живея тук. Бихте ли ми казали как мога да си отида в къщи? И той каза, няма как да се случи, има проблем. И аз му казвам, какъв е проблем? Ама аз вече съм изнервена. След дългия работен ден, след горещините, след всичките тези неща и съдби, които съм чула. И той ми каза, една жена ще се самоубива. И аз го поглеждам и му казвам, спокойно, всичко е наред, пусни ме да си вляза, аз съм психоложка. Паркирам аз автомобила, без да знаят тези хора психоложка ли съм наистина, работила ли съм наистина, няма значение. Слизам пред паркинга и всички казват, дръпнете се, тя е психоложка. Аз се почувствах, все едно съм жената чудо, така амазонка, която е слязла насред всичките тия мъже, защото една жена нямаше. И казаха, дръпнете се, тя ще разговаря с нея. И виждам, всъщност това е една моя съседка, за нея ще дам малко предистория. Жена на около 35, може би 36 години, едва ли е повече. Не съм имала много сериозен контакт с нея, но все пак съм наблюдавала някакви неща, които са й се случвали. И всъщност тази жена живее там с съпруга си и с детето си през последните 2 години. Напоследък ми правеше впечатление, че мъжа не се прибира често. Правеше ми впечатление, че детето от няколко месеца го няма. Знаете,
особено в малките кооперации, всичко се знае и всичко се вижда. Искаш, не искаш, дори да не си клюкар, няма как да не забележиш кои са паркираните автомобили отпред. И въпросната жена е украинка, както и цялото й семейство. Преместили са се, може би като е започнала войната. Аз не знам през какво е минала, не е била мой клиент, но знам, че самата тя беше малко конфликтна. Знам, че съм я чувала вечер как плаче и съм я виждала неведнъж как псува по телефона, как обижда. Сега с украински или руски не говоря, но въпреки всичко знаете, че това е близък до нашия език и горе-долу разбирам за какво става дума. И след това ми се е случвало, може би 2-3 дена преди цялата тази ситуация, да я чуя как отново посред нощите, 2-3-4 часа псува по телефона и си блъска главата в парапета на терасата. Зачудих се дали да не се обадя в полицията и да съобщя, но после си казах, типично по-български, нека не се меся. Това не е моя работа, това не е мой клиент и аз не съм длъжна да правя непоискано добро. Защото вярвам, че това е закон във Вселената, който трябва да се спазва. На следващия ден обаче, когато вече се разви въпросната ситуация, озовала се на средата на паркинга, видях това младо момиче, за което аз дори сега настръхвам, като го разказвам, защото ми е изключително болно и мъчно. Младо момиче застанало на перваза пред прозорците, чисто голо, готово да скочи. Държащо в себе си контакт, някаква печка или нещо, не знам точно какво беше, но явно искала да се самоубие с вода и с контакта. След това го разбрах, защото влязох и в апартамента. И седя аз отдолу и почвам да я говоря на английски. Естествено, при положение, че не я познавам, но знам, че има семейство, за какво друго да я говоря, освен за семейството. Ти си майка, ти имаш дете, бори се. Всичко това е на английски, защото тя, слава на Бога, разбираше английски. Идват от полицията и ми казват, какво й говориш? И аз казвам, опитвам се да я обясня, за какво да продължава да живее, за какво да продължава да се бори. Усещала съм много пъти ароматна трева. Аз имам една такава жестока непоносимост, може би от работата ми в психиатрията. Аз съм доста чувствителна и сензитивна, когато я усетя и знам какви последици носи, въпреки че в днешно време хората са изключително за употребата на трева и смятат, че медицински издържано, за някои ситуации със сигурност да, но за употреба просто за кеф и да се разнообразиш от нормалния си живот не смятам, че е най-доброто решение, което може да вземе. Въпросната жена явно беше пушила трева преди това. Доколкото разбрах, смяташе, че няма никакъв смисъл в този живот и няма смисъл за какво изобщо да се бори, въпреки че имала дете. Имаше някакви тикове на лявото око, където си личеше, че не е в адекватно състояние. В същия този момент, докато аз говоря с нея, се опитвам да й обясня, че трябва да слезе оттам, че трябва да продължи да живее, че живота е хубав, че ще се намери човек, който да й помогне, че ще се обадим в психиатрата, че ще работи с терапевт и всичките неща, които е нормално да кажеш на човека, за да може малко или много да му спадне напрежението. Дойде при мен един полицай и ми казва, чакаме психоложката от МВР да дойде, жената е по средата на нищото, готова да скочи чисто гола, както вече споменах, и всички мъже са около мен. Аз съм буквално под нея. Казах аз на полицая да извика от тези въпросните хора с плащовете. Виждали сте, няма как да не сте виждали, като тръгна да скачат през терасите, да има някой долу, който да го хване. В същия момент чувам единия полицай да казва, този плащ няма да издържи, целия е на дупки. Боже, хора, в каква държава живеем? Какво ни се случва? И казвам на хората от полицията, хайде, нека разбием вратата, нека по някакъв начин да се влезе вътре. Оказва се, че жената е изхвърлила ключовете. Дали през тераса, дали в тоалетната, така и не разбрах. Те също не знаеха. И решиха да се опитат да минат през терасата. Изкараха от тези дългите стълби. И аз казвам, добре, хубаво. Нека по някакъв начин се опитаме все пак, докато аз говоря с нея, да я разконцентрираме, да я приберете вътре, защото те успяха да влязат вътре в апартамента. Съответно, тя е на перваза, може да скочи, но има човек вече във въпросната стая. По един или друг начин са се добрали. И от полицията казват, не можем да направим нищо, докато не дойде съдебна медицина, защото само един крак да си изкълчи и ние да сме виновни за това, имаме да пишем страшно много. Разбирам ги и тях хората. Разбирам, че и на тях не им е леко. Но разбирате ли колко много самоубийства стават? Точно защото никой не е направил нищо. Аз бях единственият човек, който седеше там и говореше с тази жена, въпреки че тя
се опитваше да води някакъв диалог. Наистина връщаше ми на това, което й говоря. И завладяна от всичко, което се случва, защото ти си под един такъв сериозен адреналин, където или скачаш, или бягаш. Нали? Бий се или бягай. Това е нормалното развитие в човешката стресова ситуация. И в един момент поглеждам, че там се намира и съпруга й, който седи безучастен и гледа. Първоначално си казах, добре, хубаво, може да е в ступор човек. Случват се такива неща, да видиш съпругата си по този начин отвън. Нито една дума не й каза. Отивам при него и му казвам, добре, моля те, ела да говориш с нея, ела, кажи ми какво се е случило, ти беше ли тук с нощи, по някакъв начин развили се вашия диалог, така че да се стигне до някакъв скандал, къде е детето. И той седи и ми каза, детето е добре, детето е при баща ми, всичко е наред. Не, аз не съм се прибирал последните 2 дена, но сутринта минах от тук и видях, че всичко е наред. Човека не беше в ступор. Човека беше просто абсолютно, тотално изолиращ ситуацията и без абсолютно всякаква ангажираност беше решил, че ще остави нещата да се случват както трябва да се случват, пък на него не му дреме. Знам как звучи, не искам да давам някакви мнения по темата, но това си беше чистата истина. Когато все пак успяха да я приберат, след разговорите с нея, полицията успя да дойде да я вземе. Събориха я на земята, облече се жената и я вкараха с изключително сериозна помощ от много мъже в линейката. Знаете, че един човек, когато психически не е добре, в един момент придобива нечовешка сила. Биха я успокоително и я прибраха в психиатрията. В женско отделение, защото аз все пак се интересувам и малко или много това е част от живота ми да знам и да помагам с каквото мога. Тази жена ще седи в психиатрията 3 месеца. Когато аз все пак успях да говоря с съпруга, на който да чисто човешки, вече не като терапевт, да се опитам да му помогна и да му кажа, добре, какво се случва с жена ти? Не ме интересува, аз с нея ще се развеждам, взимам си детето, всичко приключва, тя това го прави за 2 път. Автоматично аз му зададах въпроса, добре, оставяш жена си, дори не се качваш в линейката с нея и ми казваш, че ти си се оженил за нея с идеята да сте заедно в добро и лошо. Къде е доброто и лошото? Къде е доброто и лошото, когато жената отключи психичен проблем? Къде е доброто и лошото, когато жената се е надрусала и ти седиш безучастно и я гледаш? Къде е доброто и лошото, когато знаеш, че тази жена се пак ти е родила дете и въпреки всичко на тебе не ти пука за нея? Къде е тая семейна ценност и къде са тези морални ценности, изобщо чисто човешки, които ние имаме? Когато този човек започна да се държи нагло с мен самата, аз осъзнах, че наистина не можеш да помогнеш на всички. Не можеш да помогнеш на хората, които не искат сами да си помогнат. Тази жена се оказа, че употребява освен трева, употребява и кокаин, смесвала и с алкохол. Но въпреки всичко, нека не забравяме, че човек, за да отключи психично заболяване, защото то все още до ден днешен не е диагностицирано, дали е биполярно, дали е шизофрения или просто някакъв момент, в който тя изключва и става друг човек. Дори и нашите лекари не можаха да разберат какво е всъщност. Та идеята ми, хора, помислете си малко за психичното здраве преди да стане късно. Помислете си какви медикаменти ползвате, какви неща смесвате и не си мислете, че сте безсмъртни. Защото никой не е. Както днес си се смял и се усмихвал и си ходил да плуваш в морето, както беше в нейния случай, в следващия момент седиш на перваза и чакаш да скочиш. И се озоваваш след това за 3 месеца в психиатрията. Където, за жалост, тъй като съм била, вече съм ви споделяла няколко пъти, че съм била стажант там, условията ни не са толкова добри и не вярвам тя да се почувства по-добре след това. Не знам как ще се развие живота ти от тук нататък, но знам, че ако живееш с един човек, който не се интересува от теб, знам, че ако живееш с един човек, който не се интересува от мнението ти, не те цени, не те обича и видимо не му пука как ще се чувстваш ти или когато се чувстваш зле, ще те изостави. Не знам как хората се избират един друг, как си избираш подходящия партньор
и сляпо му вярваш, че той ще е до теб завинаги. Може би ценностите ни вече не са такива, каквито бяха. Може би в този случай войната е повлияла. Може би мъжът е бил погрешния. Може би жената е отключила нещо вследствие на неща, които са и се случили в живота. Не знам, мога да гадая. Все пак това не е мой клиент. Знам, че аз направих каквото можах. Знам, че помогнах с каквото успях да помогна. И знам, че не бях от тези страхливите, които седяха отстрани, наблюдаваха сеира, както се казва по чист български, снимаха с телефоните и седяха така в дънчината, само и само да не са в център. Аз знам, че бях там, знам, че направих всичко, което беше по силите ми тогава, дори и с цената на това, евентуално жената да скочи и това да ми тежи на съвестта на мен. Въобще и за секунда по време на ситуацията не ми мина през акъла това нещо. За него вече се замислих след като се прибрах спокойно вкъщи, когато адреналина ме пусна и осъзнах какво все пак е можело да стане. И си казах, браво, моето момиче, много добре се справи. Та, искам да приключим това видео с едно пожелание. Ценете себе си, ценете здравето си, но не когато вече е станало късно да почнете да търсите как да бъдете по-щастливи, как да бъдете по-духовни, как да бъдете по-себе си. Направете го, докато още е време, защото днес може да сме на върха, днес може да сме изключително щастливи, а утре нещо с едно щракане на пръсти да промени цялата картинка. Бъдете щастливи, грижете се за себе си и продължавайте да гледате канала. Благодарна съм ви изключително много за подкрепата, която ми оказвате. Вече сме 1000 човека. Ей! Така че надявам се следващата ни цел ще бъдат 5000. Ще съм ви безкрайно благодарна, ако се абонирате за канала, защото виждам, че има много хора, които гледат това, което правя, но не се абонират. Знам, че ще разказвам неща, които ще са ви полезни. Благодаря ви много и чао от мен!